Време е за игри на телефон. Здравейте хора, аз съм ConGamer и днес ще снимаме на Майнкрафт. Този клип ще е много кратък, но само за да ви покажа. Тук ще се връщам от онези подводните нещо като чалендж и вижте, събрах цели 8 купчета злато. А имам и една ябълка. Това означава, че мога да си направя легендарка. Така ще си изхабя, но ще я направя. После, да не кажете, че съм ви излъгал. Затова искам да го направя на клип. Така. Ето я. И нея. Golden Apple. Така. Сега мисля, че знаете какво се случва. Добре. Аз бях ConGamer. Всичко това, всъщност това е всичко от днешното видео. Между другото съжалявам, че не качвам, но просто няма време да записвам. И така. Напишете във Facebook страницата какво да направя за следващия клип. И така. Ще има линк отдолу в описанието към Facebook страницата. Харесайте, абонирайте, споделяйте с приятели за още видеоклипове. И нямам какво друго да кажа. Ще се видим в следващия епизод.